Здравейте, приятели, колеги и дори случайни потребители на OnlyFans. Аз съм Jordan 5 и правя това видео за не знам си кой път. Надявам се това да е последният. В него, в това видео искам да ви покажа, Боже Господи, вече не знам и аз какво искам да кажа, честно казано. Искам просто да ви покажа как може да направите едни такива прахчета. Сгъвки. Много хубави, компактни и удобни. От едно такова листче. Като имаме едно условие. Когато правите такова мъничко и дори сладичко прахче, трябва единичната доза да е по-малка от 1 грам. Защото иначе няма да стане. И ще е кофти. Така. Подготвил съм ви няколко стъпки, които са много лесни. Тези стъпки ще ви помогнат да разберете необходимия метод. Спирам с Бойко Борисов. Тези стъпки ще ви помогнат да направите ето тази формичка. Сега ще ви ги покажа. Така, това е прословутата първа стъпка. Тя представлява направата на ето това сгъване. Изключително просто. Втора стъпка представлява това. Трябва зеленко да иде към оранжевко. Като обаче при направата на тази сложна процедура трябва да не мачкате ето тази част, а да мачкате ето тази. Просто. Надявам се. Така. Трета част представлява синичко да иде към жълтичко. Като трябва да получите тънък и широк край. Тънък край отива в широк край. И те образуват прахче. Отцветил съм го това прахче по този начин, тук в зеленичко, защото искам да ви акцентирам върху тази зона, а именно средата на прахчето. Известна като златната среда. В тази среда трябва да се намира кокаина. Така да е. Вашето прахче. Нали? Някакво прахче. То не трябва да бъде в единия от тези крайове с хикс, защото ако е там, ще се разсипе и ще стане голяма беля. А не може да правим бели. Ето тук искам да ви покажа едно яко нещо. Да. Когато ви се наложи да правите прахчета, най-вероятно ще трябва да правите бая прахчета. И за да ви е по-готино и по-лесно, си направете тази схема. Аз ви я казвам. Това е Jordan 5 методът, точно така. И разбира се, трябва да имате поне един образец, който да е претеглен. Той играе ролята на свидетел. Така. На базата на този свидетел трябва да направите останалите прахчета. И да се надяваме, че свидетелят ви е достоверен, иначе ще има беля. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако имате някакви въпроси, надявам се не, защото това обяснение беше доста, мисля, че добро, ги задайте в коментарите. До скоро!